Екологично сдружение за земята и Асоциация на еколозите от общините в България обединиха сили, за да организират конференция за умно управление на отпадъци. Представителите на общини от цялата страна се събраха, за да споделят предизвикателствата, които срещат на местно ниво и да обменят идеи и работещи решения за справяне с отпадъците. Сред гост-лекторите на форума бе Енцо Фавуино, експерт с десетилетия опит в разделното събиране, рециклиране и компостиране на отпадъци и председател на научния комитет на мрежа Zero Waste Europe. Той успя да се включи дистанционно в програмата, за да говори на тема биоотпадъци. Ако искате да запазите всички материали, ресурси по най-добрия начин, то трябва да изберем кръговата икономика. Но виждате как изтичат материали, така губим материали и разбира се, това се отнася и за разделното събиране на биоотпадъци. Но преди това трябва да обърнем внимание на някои други аспекти. Например, програмите за оползотворяване на храни. Това е когато храната се използва за изхранване на хора. Ако обаче не е подходяща, тя може да бъде подходяща за фураж на животни. И на трето място, ако и това не е възможно, то можем да разгледаме храната като компостиране, т.е. начин за обогатяване на почвите. Ето какво споделиха присъстващите по темата. С биоотпадъците имаме доста опити да възвърнем добрата стара практика с торищата в малките населени места. В интерес на истината някакъв и селища се спазват и все още си я поддържат традицията. И дори реакцията ще не го прави. Последните години, поради и пандемията, така имаме едно преселение на тип градски хора, да кажем, които това е малко далеч. И всъщност към момента се насочваме точно и към тях, защото станаха и собственици на такива имоти, просто да им напомним как баба им, дядо им и праба им са се справили със същия проблем, който в момента говорим. Просто да убедим населението, че един от начините, бъдеще да не плащат и да не се натоварват финансово, е да си върнем част от традицията. Представителите на общините имаха възможност да обменят опит и полезни съвети в дискусии по групи. Сред основните проблеми се открои липсата на добра комуникационна стратегия на национално ниво, нуждата от по-голямо медийно присъствие, партньорство с частни фирми, въвеждането на такса смет на база количество отпадък. Информационните кампании, насочени към гражданите, са от ключово значение. По отношение на разделното събиране, тъй като всички констатираме желание, все по-голямо желание от гражданите за разделно събиране на отпадъците от пластмаса, хартия, метал и стъкло, и при нас и при всички всъщност има сигнали за необходимост от повече съдове, които да са по-близко до гражданите, да бъде по-удобно разделното събиране. За да решим голяма част от проблемите, трябва да провеждаме повече, по-мащабни, по-значителни информационни кампании, повече работа с гражданите. Заместник кметът на Бургас подели добри практики, които община Бургас вече е вкарала в действие. Преди 5-6 години въведахме първите еко-вендинг автомати за разделно събиране на отпадъци на 5 бутилки. Това са такива машини, които при хвърляне на 5 бутилка дават една дозичка храна за кучета или котки. Това е единия ни вид, а другия ни вид е, като пуснеш 5 бутилка, давам оливчета за децата. Много интересна е инициативата, разработването и връчването на синия етикет на заведения, които се включат в инициативата за намаляване на полимерните отпадъци и не предлагат пластмаса за еднократна употреба.
Срещата приключи с готовност за сътрудничество между общините и желание за съвместна работа с за земята в бъдеще.